Така сте ние. Оле! Ами то и аз така мога. Дани, аз чух нещо. Си казал, че не ме харесваш за водеща, че си харесвал повече Милена. Ама аз целия съм в калък. Може да дойдеш да ме почистиш. Да те почистя? Я дигни по-нагоре, да ходим да снима без нея. Затворя. Да донасям рекията, значи има къде да се спи. Полена широка. Това е името на бъгито Дрогон от Игра на тронове. Дракона е сниман. Така съм си кръстил бъгито и съм си направил тениски. За тебе няма тениска, батко. Не, само веднъж. Поне се повозих, нека те да се радва на тениска.